Уважаеми ученици, днес продължаваме с уроците. Ще се запознаем с опита на Нютон, как се разлага бялата светлина и кои са основните цветове. Записваме спектър на светлината. Слънчевата светлина изглежда бяла, в действителност обаче тя е смес от цветове. Лъчите от всички цветове, които влизат в състава на бялата светлина, образуват спектъра на светлината. Това трябва да си го запишем в тетрадки. Лъчите от всички цветове, които влизат в състава на бялата светлина, образуват спектъра на светлината. Пръв английският физик Исак Нютон разлага бялата светлина с стъклена призма и изучава нейният спектър. Ето тук горе се вижда Исак Нютон, призмата и сега ще видим какъв опит той е направил. Записваме първа точка, опит на Нютон. Първа точка, опит на Нютон. Разглеждаме фигура 1. Какво е направил Исак Нютон? Той е насочил сноп от бяла слънчева светлина към триъгълна призма, както е дадено повтарямо в фигура 1. Върху екрана, поставен зад призмата, той наблюдава спектъра на светлината. И се записваме, че спектърът на светлината е съставен от червена, оранжева, жълта, зелена, синя и виолетова ивица или светлина. Ето тук отново повтарям: червен, оранжев, жълт, зелен, син и виолетов цвят. Нютон доказва, че бялата светлина е смес от много цветове. И си записваме, повтарям отново: Нютон доказва, че бялата светлина е смес от много цветове. Каква е причината за разлагането на бялата светлина? Това е явлението, пречупването на светлината, което преди няколко часа се запознахме с него. Повтарям, причина за разлагане на бялата светлина от призма е явлението пречупване на светлината. Какво става? Виждаме, че светлината един път преминава, се пречупва на границата въздух, стъкло, ето тук, и втори път се пречупва на стъкло, въздух, ето тук. Най-силно се записваме, че се пречупва виолетовата светлина, а най-слабо червената светлина. Вие ще си помислите вкъщи защо тези два цвята се пречупват най-съответно силно и най-слабо. Следваща точка записваме, ще се запознаем с небесна дъга. И си записваме, че цветовете от спектъра на бялата светлина се наричат още цветове на дъгата. Небесната дъга, както всички знаете, е красиво природно явление, което всеки от нас може да наблюдава след дъжд. Когато Слънцето е сравнително близо до хоризонта сутрин или след обед, трябва да сме застанали и с гръб към Слънцето. Ето тук на фигурата е показано и дъгата, който не е виждал. Записваме, че причината за образуването на небесната дъга са малките водни капки в въздуха, които разлагат бялата слънчева светлина. Повтарям, причината за образуването на небесната дъга са малките дъждовни капки във въздуха, които образуват слънчевата светлина. Ето тук на фигура 3 ще видим точно. Имаме бяла светлина, отново имаме пречупването тук на границата, въздух, вода, имаме пълно вътрешно отражение, знаем вече какво е то, и отново имаме пречупване на светлината на границата вода, въздух. Така се образува и хубавото природно явление небесна дъга. Записваме последна точка, смесване на цветовете. И трябва да запишем, че основните цветове са 3: червен, зелен и син. Основните цветове са червен, зелен и син.
За да получим бяла светлина, трябва да смесим светлината с различни цветове. И какво става тук на фигура 4, основните цветове и как се смесват те. Ако имаме червен и зелен, ще получим жълт цвят. Ако имаме червен и син цвят, ще получим пурпурно-червено или по-точно розово. Ако имаме син и зелен, ще имаме синьо-зелен цвят. Червен, зелен и син ще получим бял цвят. Ето тук е даден такъв опит. Ако имаме една окръжност и сме я разделили на 3, червено, зелено и синьо, я завъртим, ще получим бял цвят. Ето тук най-добре на фигурата се вижда диск на Нютон. С този опит Нютон демонстрира, че при смесването на цветовете на дъгата се получава бяла светлина. Върху диска трябва да се нанесат всички цветове на дъгата, както в опита, който наблюдават. Или само сектори, оцветени в основните 3 цвята – червен, зелен и син. Ето вижте, завърта се диска и какво се получава? Получава се бяла светлина. Ето тук отново смесване на цветовете. Да видим. Как се получава смесването на различните цветове. Ние го видяхме. И какво трябва да кажем най-важно от урока, че бялата светлина е съставена от лъчи с различни цветове, които образуват спектъра на светлината. Пречупването от стъкло или вода може да разложи бялата светлина, видяхме. 3 са основните цвята в спектъра, това са червен, зелен и син. И при смесването им се получават нови цветове или бяла светлина. За домашно трябва да решим задача от 1 до 5, включително ако се можем и 6. Довиждане до следващия път.